С битката на връх Шипка през август 1877 година се дава началото на свободна България. Тогава българските опоченци водят сражение на върха срещу значително превъзхождащата ги по численост турска армия, водена от Сюлейман Паша. Въпреки това, храбрите български опоченци не падат духом, а впрягат цялата си енергия в отблъскване на атаките на турците, с което в крайна сметка допринасят по категоричен начин за успешния изход от войната. Началото на честванията по повод годишнината бе поставено от президента и върховен главнокомандващ на въоръжените сили Румен Радев. Пред паметника на свободата в Национален парк музей Шипка той прие строя на представителните роти от Националната гвардейска част. Здравейте, гвардейци! Здраве, желаем, стои презент! Поздравявам ви по случай честването на 146-та годишнина от Шипченската епопея! Всяка година изкачваме Шипка, за да отдадем почет към българските опълченци и войните от императорската армия на царя Освободител, които в августските жеги на 1877 година отстояха нашето право да имаме държава. Вече век и половина възкръснала България е на картата на Европа. Всички ние тук, на върха, милионите граждани на републиката, сме българи и европейци по рождение, история и култура. Габровецът Георги Паунов бе един от стотиците, дошли на историческия връх, за да почитат паметта на героите. Тук се състояват боевете за услужение на България. Тук е най-истинското освобождението, тук се е състоял на този връх. И определено, който не е идвал, трябва да съжалява и трябва да дойде. Историческа възстановка на първите дни от боевете, организирана от Национално дружество Традиция, бе една от големите атракции, включени в програмата на честванията. Играл съм и кръстоносец, и турчин. Нямам нещо, което да ми е било противно или нещо, което да ми е било по-хубаво. Тази година се навършват и 140 години от излизането на одата «Опълченците на Шипка» на патриарха на българската литература Иван Вазов.